играем на Твистър. Здравейте! Това е продължението на клипът. На клипа. На мисията. Все пак не е продължението на клипа. Иначе това не е... Даде. Ми даде. Елизабет! Много си предърчива. Ама! Ще ми взема един живот. Маймунката си още тук. О, това е супер яко! Как искам да го гледам. Сега, какво трябва да направим? Гледам го това. Ще убия маймунката, че ме дразни. Не влизай в водата. Какво щях да направя аз, ако бях отишъл? Пак също. И ти можеш. Ама този клип са е дълъг, бате. Да се навила. Аз съм се навил. И само. Па не помисли, че се беха напили. Виж тук даже е по-добре се вижда някак си. Виж тук някак си по-добре се вижда. Нали? Само лъкна жабка. Ама много яко изглежда. О, давай! Почваме клипа. Айде пак. Сега трябва пак от тази дупка да ходи. Преживели сме нощта и сме се напили с теб. И танцувахме като индианци. Само тук. И само така. В компас, бати! Тупто нещо зарещане и така. Това гръмна. Сега ме нещо. Пак ли тук трябва да... Само че по различна причина. И това. Искам аз да завърта втората. Добре. Ти падна във водата, така че... Можеш ли да се избутнеш? Да, можеш. Нали знаеш? Ще трябва да ходим там. Аз вече го завъртях това. Още не си. Слава Богу, че тук поне могат да плуват. Та го врат. Пак го врат. Аз ще го построя. Ма ти вече си там ще го построиш. То вече там не ще стана. Тук е за някакъв друг. Какво става, като превъртиш играта? Можеш ли така да се разхождаш като в Лего Батман? Яко. И това, че скуч, ама е малко тъп. Кое? Да се разхождаш. Тук? Да. Защо? Да е малко тъп. Изглежда даже готина. И да правиш различни неща. Ще падне. То само хора. Пате. Аз да се връщам ли при тебе? Съм си при тебе. Опа! Само случайно.
Ма тая маймунка, нали падна в морето? Нали умре? Нали се удави? Нали аз се удавих? Чак Спаро пие беззащитно момиче. Ма защо му удараш? Нали съм пират? За да ти открадна парите. И без това имам по-малко от тебе. Еми, точно. Искам да станат почти колкото тебе. О, може да се качим тука. Ох. Това са две маймунки там. Значи третата умряла. Защото аз си убие третата. Не идвай. И без това ти всичко ще свършиш. Ами ти защо не правиш нищо? Защото не знам какво се прави. И аз като че ли много помня. Да, ма се пак го правиш. Еми защо те е очевидно какво се прави? И сега тук не знам какво да правя. Аз ще дойда. Аре, ма скачай. Можеш и да плуваш. Трябва да се влезе вътре. Май. Ама аз искам да отида първа. Ти първ ще отидеш. Ма заседнах. И все пак първ ще отидеш и ще го направиш. Аз И просто така какво си стоя. толкова? Ти че го построиш. И като че ли това ми дава много пари? Защо ми падна главата? Не знам. Не знам какво ще. Видели го? Видели го? Защо Само ми падна главата, баска? Само си стоиш и ти пада главата. Виж колко... За колко дълго време минаваме 4 мисии. Ти си... Лего Батман 2. Колко бързо. Да, мания... Какво? Нищо. Знаеме повече какво се прави. Да. Ай ти знаеш. Да, искам нещо да ви кажа, хора. Стой първо да съвсем да го обсъдиме. Вие гледайте готиното вече. Това е най-яката следваща. С барбоса. Скелетите. Айде, чао. Чао. Обаче скоро няма да правим клип. Не знам, може през събота и неделя някъде. Или докато на ми дойде интернет. Да. Чао!